Да. О, тата же. Опа, опа, опала. Опа, хопа, хопала. Опа, хоп. Трас, трас, трас. Трас, трас, трас. Опа, хопа, хопала. Хоп, хопала. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Кой играет с Дианой? Да, Румицу играет с Дианой. Браво! Хоп, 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 хоп. Хопа, хопа, хопала. Хопа, хопа, хоп. Таралеш на кълбо ще избави зайчето. Таралеш на кълбо ще избави зайчето. Хайде, стига толкова. Полека се удариш. Дядо ще даде басуни. Хайде, танцувай. Танцувай. Браво! Браво! Хай, поклони се. Браво! Браво! Хайде, игъл, пигъл. Хайде, танцувай игъл, пигъл. Name is Eagle Piggle. Eagle Piggle, Eagle Piggle, Eagle.